Здравейте, приятели! Аз съм Светло и добре дошли във Vlogmas ден 4. Много се извинявам, че не съм почнала видеото по-рано, но аз отивам към училището, понеже днеска съм до 4, в момента съм пауза, но след 8 часа ще почнем. 8 часа, 8 минути ще почнем. Бях на Ника, ще трябва да взема на Мария подарък, утре е рождения ден. Исках да снимам докато бях в Милера, в магазина, обаче имаш много хора и не става просто. И да. Здравейте, приятели! Аз съм си вече вкъщи. Много се извинявам, че не можах да снимам като бях по магазините. Мисля, че снимах малко, но не съм сигурна. Аз се прибрах и в момента ям спаначена супа. И ям сандвича ми от днеска, понеже го забравих тук вкъщи. И си взех от училището храна. И да, извинявам се, просто имаш много хора и не можах да снимам. И да. И така, приятели, аз вече тук правя подаръка за Мария. Вече го пиша и после трябва да пиша на домашно, после ще ходя да се къпя. Здравейте, приятели, включвам се от малко по-късно, аз се изкъпах. Майка ми днес отиде до Дема, докато бях на училище и ми взе от шампуана ми, който ползвам за кадриците ми. Понеже моят беше свършил и косата ми много ми се развали. А като ползвам в него, ми е много хубава. Той е на бале оранжевият за кадрици пише Локен. Л-О с българско К-Е-Н. И да, вземи и този спрей. Жената ми беше казала да вместо да се намокри косата, да го ползвам него. Една бутилка за една сутрин ще ми трябва. Взеха някаква маска на Пантен, златната. Тя не е за кадрици, ама ползвах я, много е хубава. И гребен за кадрици ми взеха. Тези тук трябва да ги махна. И да, сега ще го тествам това и ще се върна. И както знаете, ползвам си само на Пантен без отмиване. Стресах си косата. Вижте колко ми порасна. И сега ще нанеса и от спрея. Тук вижте колко бързо ми съхва косата. Между другото гледам и Ергенът любов в ред. Не гледайте, че е разхвърлена. Просто правиме по лилея. Но нещо не стана. Утре ще се пробвам пак. Ще стана късно и трябваше да ходят малки ме баща ми на работа. Гледам Ергенът любов в рая, обаче нещо ми прекъсва и аз се нервирам, понеже днеска мисля, че нещо като полуфинал. Полуфинал, не знам, понеже ще се раздава само 5 рози на 5 такива. И другите ще се тръгнат. При мен ще останат Криси, Петър, Йовица, Филипа, Денис и Виктор. Може и Габи, Калоя. Не, Краси и Киара. Не знам. Те често обаче. Според мен другите адиос. Не, как се казва на гръцки, че се прави. Ясас. Не, това е не знам. Не ме питайте. Между другото я също наболех този. Нанесох спрея доста пръска и вече се нанесох и от балсама. Сега трябва да ги скръчваме. Не знам защо камерата ми изглежда мръсна, но ето. Те са още много мокри. Но се надяваме, че са си пак моите си кадрици. Аз имам да пиша сега неща, след 15 минути трябва да спам. Някакво залъпачително, понеже във вторник ще пишеме тест, тъй ще отивам да го пиша и мисля до тук да завърша видеото. И да, чао хора, обичам ви и Бог се засмъска. До утре очаквайте Vlogmas ден 5, там ще е по-забавно.